и аз съм готова. Айде, Мали, ела. Най-младата четварка тази година ще зажени от 4 краища на нивата, да ни е спортно годината. Аз пък напълни объркалю с бистра и студена вода от най-умата писмо караш, русалка. Моите пили от тези суда, него болест не му лашка. Не побързайте! Днес на Еню ден да заженете нивата от 4 края. Преди в гребцунте да направите ръкойки. Един хубав сынок, а от синора да наберете Еню все. Ай! Спорна жътвата. Сега приказки, те нас ни дават. А да водим чакайте да ви подлече, да ви върви. Хайде, вие да е. Хайде, Господ напред и влизайте. Иване! О, кой има това? Я се възмива. Кой има? Я трета с турба. Да отидеш на Мегданю. Дошли са уръчи. Да вземеш най-работните. Да можем да поженим нивите. Като се връщам от тията, ще бия край Мигдано и ще ги докарам тука. Айде. Днес на Еню ден не са пере, не са хвърля мръсна вода. На масло олуйте с бито мляко, да не ги фаща болест. И аз носълта от 2 избора, от тарасло и асташица. Хубаво, мале. Ни питаха. Как сте минали, снимаме, тук ние минават. Аз съм опекла, мале. Дени си всъщност съм го закичила. Наричала съм го за берекет на цялата къща. На чепчи, жълтото жито, на овчари, бялото мляко, на бакали, руйното вино. Енюски китки съм направила за момите и за ергените, че кога дойде есен, през две къщи сватната има, а през къща люлка. Дай Боже! Добро утро, булки! На сватеница, баба! Аз станал так сутрин рано, отиду на полето, отъркалю саурусата и цяла кошица с билки съм набрала. Да знаете, от човешкото тяло има 77,5 болести. За 77 има лек, ама за половинката няма. Зато и на Еню ден се става рано преди слънцето да изгрее, отива се и са затворени очи, коя билка виси, тя е булки за вашата болест. Босилека, всяко едно стръкчи е покана за сватба. Трендафила е билка за любов и за обич. Верониката пази от грамотевиците и гони злото. Листата на бука, те са много убави за чобанче, че да им букни млякото. Тинтявата, тя е билка за раздяла. На Еню ден момите си направят китки от босилек, от тинтява, от здравец, бъдат ви вътре опазвите, че ергенте да бягат по дърчал. Тук, а пък седевчето, да знаете, то много помага на родилката, че тя ражда по-леп. Тук съм направила 3 китки. От здравец, от пилин и от невен. Пилина за болести, здравеца за здраве, а невена за любов и обич. А в котлето от мълчана вода съм сварила от всички билки вода. Сега с тази вода ще наръсна тревнико, ще наръса оградите, ще наръса всичките обори, ще наръса цялата къща, ще наръса и вас, баба, да сте живи и здрави, и ще изгона всичкото зло от къщи. Бягай!
бягай зло от къщи. Ако си тука стояло, ако си тука домувало, бягай далеко, далеко у горите Галилейски. Амин. Амин. Мали! Мали! Иди! За жена ми отиде. И ти наотима ръкой. Много убави. Баба Яна и тя дошла. Билки ни донесла. Брейчи хубави. Да, ма бабо Яно, давай престилката. На паламарки же ми гледаш. Айде. Искалица пита ни баба. На ейнио ден тъй се гледа. На пръстени, на китки. А пък аз ще ви гледам на паламарки. Зато и защото на ейнио ден започва жътвата. И аз сега трябва да ги разбутам малко да ви даш. На кого е тази паламарка? Моите, бабо Яно, моите. Влага вежата спокойни, булка по Димитрово ден, сватове очаква. Моите, бабо Яно, твоите остал Божи уши. Дай Боже, дай Боже. На кого е тази паламарка? Тази паламарка е моята, бабо Яно. Голям късмет имаш, баба! Много пари да спечелиш, богата да станеш, ая си жива и здрава. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Аз сега, дай, че голяма, я да видя, аз тук тъй какво са ти. На кого е тази паламарка? Моите, бабо, моите. Боже! Ма че ти кога прорасен, баба? Че ти до вчера се търкалеше от пръстъна. Я гледай, лайзагварка си станала. Да, я пак да погледна. За се ожениш, баба, през 9 села от 10-то, ама за много голям богаташ. Много риби има. И се смееш, баба, да си жива и здрава. Врачи! Влизайте у мой дом, всеки е мой дом. Посрещайте уръчите, бе. Ай, посрещайте ги, бе. Добре дошли. Ади от мене добре дошли. Добре заварило. Я ми кажете сега, момчета и момичета, кой от вас най-големи врачия? Казвай, чорбожи. Ти си, момче. Как се казваш ти, бе? Йордан се казвам. Аз да казвам дядо Иван. Откъде си, бе? От Чето. От Чето ли? Що близо тук? Аз 2-3 пъти съм ходил. Ей! Много пишки ора, много работни ора. Ей, момчета и момичета, знаете ли за какво съм викал, бе? Кай, чорбожи. Имаме на ниво Арманто 200 декара засеяна с жито. Искам тук днеска кой? Селата. До другата селата да я пожелим. Ще го правим. Не може. Ще го правим. Ще го правим, добре. Ади направи пазарлуко тогава, за? Ами, вижте какво сега. За еденето, галим няма да берете. Еденето от мене. Освен той, на ката Божител, аз ще ви дам по 5 гроша. Давай, Иване, давай още по 5 гроша. Ей, Дадо, ами че раздори му матърната. Да поиграваш? Значи, и умуваме с бабата и решили да ви дадем още по 5 гроша. Айде, отидете ми, ей. Чорбожи, ама трябва да ще малко капърна напред. Капърно, малчиляка. Много. Много пари ще вземе, че. Аде види тук бабата по-окудила. Ай сега за умата рапта, дядо Иван ще почерпи. Я да видим от тук, кой ще изкочи, И минавам. Майчите, я помогни ми. Да оздравям. Отида да спуше на вилата. Прей, както ма да се врата ти му найде. Както ма боли кръвто.
чудо! Свети Еню ми помогна! Аз оздравил! Ей, Свети Еню! Сега отивам на нивата! Жена и пея!